и една съвсем нова фирма, Liberty 64. Не бяха чувал изобщо, но направила уникален модел. Това е прословутия 300 SE. Без значение какви са модификациите. 280, 320 и така нататък. Просто уникално изпълнение. Бих казал, че като малко бижу стои. Има и черен, който съм го запланувал да го взема, но за сега тези двата най-ми харесват. Черният е много строг. И бижу. 2 диаманта. Много фотоец, много тампонен пачет, много лайсни. Превъзходно.